посрещам новия ден с радост и с нетърпение да видя какви нови прекрасни неща е приготвил за мен, какви нови добри възможности ще разкрие пред мен, колко много любов и нежност ще даря и ще получа в отговор, колко много щастие ще изпитам, колко красота ще видя около себе си. Отварям очи и посрещам новия ден с усмивка, защото знам точно какво ме очаква. А това, което ме очаква, ще е прекрасно, защото е само това, с което съм изпълнена отвътре. Здравей, нов ден! Нямам търпение да те изживея, защото знам, че ще си прекрасен.